започнах този бизнес преди 7 години, когато дойдох да живея в Перу. А мотивацията да започна този бизнес беше, че исках да се занимавам с неща, които наистина харесвам и неща, които наистина обичам да правя. Марката Надя Петрова Хуери Декорасион съществува вече 7 години. 5 години дойдох да посетя Баранко и останах на ферията вече 5 години. Съм тук и се чувствам много добре. Ферията ми помогна много да направя марката, да имам тези клиенти, които в момента имам и да продължавам да раста като фирма. Quiero invitar todo el público general que visite la feria y se va a quedar sorprendido qué cosas tan lindas y originales puede encontrar acá en la feria.